Здравейте! Днес ще ви представя камина на дърва Pretty PM3E. Тази камина от серията на Pretty Eco Design. Моделите от тази серия са оборудвани с двоен корпус на гърба на горивната камера, където постъпва въздух във върха на огъня и прави повторно изгаряне на газовете. Размерите й са 69 см ширина на 40 см дълбочина, висока е 94 см и тежи 116 кг. Този модел е с 11 кВт мощност, който стига за стопляне до 180 кубика помещение и, както виждате, е с 3 лица. Интересното тук е, че камината е много добре оплътнена от към затваряне. Имаме оплътнение на вратата, ролковото затваряне, което прибира дръжката плътно. Много леко и много внимателно се затваря и по този начин по-фино контролира нагорението. Имаме 3 клапи за въздух, първичен въздух, вторичен въздух и третичен въздух. Ролята на първичния въздух е за горене, вторичната клапа е по-скоро за почистване на стъклото, но все пак има контролиране на горене оттам. И третичния въздух, който регулира повторното изгаряне на газовете. Зад вратата се намира пепелника и горивната камера, в която може да се събере дърво до 60 см дължина. Отворът също е доста голям. В горната част на камината имаме и клапата за газовете, която допълнително прави камината по-икономична. Диаметъра на извода е на FI150. За поръчки или допълнителни въпроси можете да се свържете с нас на посочените телефони, през контактните форми в нашата Facebook страница или в нашия сайт pottery.bg или на място в нашия шоурум в село Бусманци, улица Беговица 29.